просто няма ги парите в държавата. Няма ги нито за Хемос, нито за Русе, няма ги за... И за самолетите го няма. За Скопие. Помните ли какви репортажи по канала едно, понеже виждам го, канала е тука. Ей, като започнахте, едни аероплани. Едни, ма чак показват трасето, как мина на Кюстендил, завива самолета на едно крило, под едно крило. Киро лети с него, Асен зад него. Айконта отдолу пърха. Един полет и край. Е това. Това направиха, вилите. Това направихте. Първият репортаж на канала 1 беше как дават 2,5 милиона, ще правят летище на Русе. Защото е конта, трябва да си ходи с самолета. Не, че набриха летище. Не, че той даже не отиде да си смени министерството, да си сдаде. Директно избяга от България. Директно. Помните ли, че имаш такъв артист? Министър на транспорта, а? Помните ли? Караше един мерцедес с извънземец с синя лапа. И това не помни. Ма, не е така. Не помните ли какво да прави с почтите, бе? Не хората пенсиите какво да прави. И това не помни. Много е важно да си в правилната медия в правилното време.